Добър ден на 24 декември. Започват обедните централни новини на телевизия Европа в 13. Водещите теми в началото на емисията. Християнският свят отбелязва един от най-светлите празници – Бъдни вечер. Как да сътворим коледни картички от естествени материали? Дядо Коледа потегли от Северния полюс. Отбелязваме един от най-светлите християнски празници – Бъдни вечер. Семейството се събира в очакване на раждането на Божия син Исус Христос. Нечетен брой постни ястия, три вида обредни хлябове, прекадяване и благословяне на трапезата са само част от християнските традиции, които спазваме на Бъдни вечер. В тази магична нощ на трапезата присъства и самият Бог по символичен начин, а ястията се подреждат върху слама и се оставят да пренощуват до сутринта. Тя се връзва около плодни дръвчета, за да могат да раждат повече. Т.е. тя има някакво символично значение и магично значение, дори ако щете, за бъдещото плодородие на тези дръвчета. На масата е характерно да се поднасят три вида обредни хлябове – питка с паричка за здраве и берекет, колачета или така наречените кравайчета, които са предназначени за коледарите, и голямата пита, позната още като боговица, върху която се изобразява цялото плодородие. Тази питка се разчупва на четири – едно парче за Господ, едно за Богородица, едно за къщата и едно за добитъка. Най-стария човек трябва да стане, да се изправи, да хване питата с паричката и да каже: ела Господи на нашата трапеза. Тоест ние покамваме Господ на трапеза. Даже в миналото са карали дечицата малко да се сбутат и да направят място, където би седнал Господ. Вечерята на Бъдни вечер по традиция се прекадява с тамян. В миналото той се слагал върху палещник, онази част от ралото, която оре земята. Според Тончева това също е символична препратка за благодарност към природата. В тази нощ се пали бъдник, дебел дънер от дъб, който да гори до сутринта. Той се приготвя по специален начин, прави му се дупчица, може да сложи малко тамян, малко олио, т.е. като миросване, малко вино, капка вино, увива се с бяла кърпа и с червен конец се завива. Той трябва да гори цялата нощ. И всъщност той символизира по някакъв начин, тъй като огъня гори цяла нощ в къщата, а това е събирането на семейството, защото всеки е в дома си в този момент, семействата са заедно, светлината и топлината на дома, който остава до сутринта, до раждането всъщност на младия Бог. В село Телиш са ми казвали, че пепелта от този бъдник не се изхвърля, а се носи на нивата и се пръска във формата на кръст. В тази нощ излизат и коледарите. Техните песни притежават много силни текстове, които в нощта на Рождество Христово имат магически характер, казва доцент Тончева. В къщите те наричат, напяват, има песен за стопанина, за стопанката, за дете, за млада невеста, за младо семейство, за дърветата, за добитъка, за всичко. Песни, които са си точно определени, които се изпяват. И всеки, във всеки дом, всеки един стопанин или всеки един член на семейството иска да му бъде изпята тая песен. Сватба права, мали калкашане, букадира от село Мещица, кумаканя и от горна секирна. На самия ден Рождество Христово настроението е много празнично. Особеност е, че след 40-дневните пости вече се яде блажно, а в църквите бива отслужена рождественска литургия. Рождественско послание към българския народ отправи негово светейшество българският патриарх Неофит. В него се казва: нека в святата и благословена нощ на Рождеството проблясналата с идването на Богомладенеца светлина грее навсякъде около нас и чрез нас, свидетелствайки за величието на Божия промисъл и за необятната Божия любов и грижа за всички нас. Патриарх Неофит призовава в тази свята нощ никой около нас да не остава сам и безнадежден, лишен от утеха, внимание и любов. Да отворим сърцата и душите си за радостта на Рождеството на Спасителя и за всички ближни, се казва още в празничното послание на главата на Българската православна църква. Патриарх Неофит пожелава още мирни и щастливи дни, благоденствие, мир и любов. Тази вечер от 18 часа българският патриарх и Софийски митрополит Неофит ще отслужи тържествена литургия за Бъдни вечер в храм паметник Александър Невски. Празничната служба ще продължи и утре на 25 декември отново в Александър Невски. И до ден днешен в някои райони на България хората спазват всички обичаи на Бъдни вечер. Ето как ще я посрещнат хората в пловдивското село Брестник.
Бъдни вечер е един от най-очакваните християнски празници. Екипът на Телевизия Европа посети Пловдивското село Брестник, за да покаже традициите. Цялото село да благословиш за реколтата на нашето село, за ябълки, за грозди, за черяши. Ти ни даде много, Божие, много. Та година пак да наблагословиш. Миличек, дядо Господи, да наблагословиш. Много ти благодарим. Много. С тези думи стопанката на многолюдната фамилия в село Брестник запалва коледния огън за семейството си в навечерието на Рождество Христово. Празничната трапеза се нарежда върху слама на земята в югоизточния ъгъл на стаята под иконостаса. Както повелява българската традиция, сръчните домакини са се постарали да сложат от всичко, което е произведено през изминалата година. От най-малките до най-възрастните членове на фамилията се събират, за да посрещнат раждането на Христовата звезда. И всичко се народи тази година. Айде, натурайте на маста, турайте сега. Тая година да е берекет, до година още по-голям. Още по-голям. Айде. И айде, живо, здраво, дяти да се роди. Келци, пилерца. Айде. Всичко да се роди тази година. Всичко и на кърът и в къщи. Богата къща да имаме, че имаме голяма челя. Дай. Хайде, дядо, давай сега! Живи и здрави, живи и здрави! Хайде, щом така нарекано. Дай на Катто, да се готури под възламницата. Хайде сега, първо първият комат е за Света Богородица. На иконечка да го служи. В многолюдното брестнишко семейство пристигат и коледарите, облечени в нови дрехи, заметнати с ямурлуци и с кълпаците на главите. Дайте им на тях, Мари. Чакайте им още. Да сте живи и здрави, до година пак да холидуете. Да сте живи и здрави. Ли сте отдадели им бая пари, че на мен нищо не ми даде. След всички български обичаи, трапезата вече е готова да посрещне със своите гостби всички присъстващи. По традиция, най-възрастните членове на семейството отправят своите благословии към близки, роднини и съседи. Да бъде плодородна и здрава. И да има добър урожай на селото. Най-напред здраве, любов и късмет в този живот. В едно семейство българско трябва да има най-напред едно разбирателство. Ние тук в нашето село повече и млади и стари живеем заедно. Макар и младите да са отделно от старите, по всяка един начин се разбираме с тях. Вярата е много важна. Със своята сплотеност, любов и вяра в семейството, хората очакват, че следващата година ще бъде по-добра и всяко зло ще бъде преодоляно. Вярват също така, че на Коледа небето се отваря и всичко в един миг светва. Това обаче могат да го видят само праведниците, каквито са многолюдната фамилия от Брестник. Водещите теми от света. Премиерът на Великобритания Тереза Мей обяви, че свиква извънредно заседание на кабинета на 2 януари заради Брекзит. Целта на правителството е да се подготви за продължаващите в парламента дебати на 9 януари и задаващия се твърд Брекзит. Вариантът за напускане без сделка става все по-вероятен според политици и от Лондон, и от Брюксел. Британският министър-председател Тереза Мей съкрати коледната ваканция на членовете на правителството и обяви, че свиква извънредно заседание на 2 януари. Очаквано поводът е Брекзит. Очертаващия се развод без сделка принуди Даунинг Стрит 10 да разработи план за действие в последния момент. На 9 януари в британския парламент се подновяват дебатите по напускането на Европейския съюз, но към момента по нищо не личи членовете на Камерата на общините да подкрепят предложения от Мей проект от договор с Брюксел. Дата за гласуване все още не е насрочена. Депутатите първоначално трябваше да проведат вота на 11 декември, но Мей отложи гласуването за януари, като призна, че я чака поражение, ако не го направи. По-рано министърът на финансите Филип Хамънд обяви отпускането допълнително на 2 милиарда паунда за подготовката за твърд Брекзит. По-малко от 100 дни остава до 29 март, определената за Брекзит дата, и при забавянето на гласуването по сделката на Тереза Мей в средата на януари за много депутати, вероятността да се стигне до Брекзит без сделка изглежда все по-реална.
Президентът на Съединените щати Доналд Тръмп подписа указа за изтегляне на американските войски от Сирия. В неделя в телефонен разговор Тръмп и турският му колега Реджеп Ердоган са се договорили за координирано и поетапно оттегляне с цел да се избегне създаването на вакуум на управлението в страната. Официално американският президент Доналд Тръмп подписа заповедта, с която нарежда изтеглянето на американските войски от Сирия. Близо 2000 военнослужащи поетапно ще се приберат от дома. Процедурата по оттеглянето е била обсъдена с президента на Турция Реджеп Ердоган в телефонен разговор в неделя. Ердоган е изразил задоволство от предприятите от Вашингтон стъпки за борба с тероризма в Сирия и е казал, че Турция е готова да предостави всякаква подкрепа в тази сфера, съобщи Анкара. Целта на двамата лидери е да се избегне така наречения вакуум на властта в близкоисточната държава и да се отдържат спечелените срещу Ислямска държава позиции. В Твитър Ердоган изрази надежда, че разговорите му с Тръмп ще се отразят благотворно на отношенията между двете страни. Двамата са обсъдили търговското сътрудничество, което това лято изпадна в криза заради обтегнатия диалог между Тръмп и Ердоган. Междувременно Турция изпрати конвой с бронирани машини, единици оръжия и войници към Сирия, които да бъдат разположени и от двете страни на границата. Според анализатори, това е ясен знак, че Анкара подготвя военна операция срещу кюрдските милиции в северната част на арабската страна. Само преди дни Ердоган заяви, че Турция ще отложи планираната интервенция след изненадващото съобщение на Съединените щати, че изтеглят войските си от арабската страна. Техниката и войниците са се насочили към район близо до река Сажур, между Ярабулус и Манбидж, недалеч от фронтовата линия, където са разположени кюрдски бойци от военния съвет на Манбидж. И отново към празничните теми. Коледната картичка е важно допълнение към всеки подарък, а когато е направена ръчно и още, е и още по-ценна за този, на когото я подаряваме. Как да си направим коледни картички от естествени материали, разказва Милица Бонева. Добър ден, Милица! Здравейте, много интересен начин за изразяване на коледни пожелания чрез естествени материали представя Пепина Христова, която сега ще ни покаже нейните картички и ще ни разкаже как всъщност ги прави. Здравейте! Здравейте, много ми е приятно, че сте ми на гости. Искам да ви предложа нещо, което според мен ще бъде полезно и за вашите зрители, и за всички, за тези, които имат някакви умения все пак. Ще направим картички от естествени материали, неща, които всеки в дома си има. И като начало ще ви покажа какво съм приготвила. Това са примерно изсушени портокалови кори. Това са примерно малки шишарки, съвсем дребнички. Имаме житен клас. Имаме люта чушчица, малка. Дребни изсушени, които всеки може вкъщи да намери, по някакъв начин е събирал. Подправки също сухи, също ще станат. И с тях канела, разбира се, която придава коледния аромат все пак и го свързваме с коледата. Смятам, че всеки ще може да подбере тези материали и в някакво време ги е събирал. Какво ни е необходимо? Аз сега тук съм си приготвила тези картончета, които са половинка от А4. И за да не губиме време, просто ги сгъвате по начин, по който вие ще успеете. Естествено, за да има някакъв край, пък и за да се чувства по-уютно, аз съм ги прогорила с една свещичка. Също така ви трябва едно лище, в което пак така половинка от А4, което вие пак ще сгънете по подходящ начин, зависи как си сгъвате самите картички, можете и просто да прегънете. Пак съм прогорила, за да имат по-завършен вид. Сега започваме да правим една картичка, която ще бъде върху червения картон. За основа ще ползвам малко зебло. Ако вие вкъщи нямате зебло, можете от стара пандалка, стара дреха да отрежете някакъв кариран плат. Така ще придадете уют и топлинка на вашата картичка и ще зарадвате близките си. Имаме нужда от един силиконов пистолет. Ако нямате, просто и пръчица ще ви свърши работа, но е по-добре с силиконовия пистолет. Съвсем хаотично поставяте мъничко от силикона и залепвате вашето парченце. Сега трябва да й предадеме малко по-уютен вид. И аз започвам с една основичка, която от сухо листенце, от всякакво растение ще стане, от лимон, от подправка, мъничко силикон и поставяте хаотично, където на вас ви е приятно. Тук просто трябва да развиете творческите си умения. Следващото, което е тая хубава голяма червена чушка, която е така за
както аз казвам и обичам да казвам, за по-пиперливи характери, но българина винаги е обичал този тип, нали, подправки и слагаме и в боба, и в други неща. Използваме, защото на мен лично много ми харесва как стои. Понеже във всяко едно българско семейство трябва да има берекет и плодородие, слагам едни съвсем малък житен клас, който където ви е приятно и където ви дойде, както се казва, ще залепите към картичката. Нали, хубаво е да изчаквате мъничко, но той силикона много бързо дръпва, така че няма никакъв проблем. Другото, което съм си приготвила тук, са няколко зърна царвица, която също е за плодородие. Знаете, българин е варил качамак, правил е хляб, царвичен, и според мен това ще е подходящо за да добавиме към картичката. Пак така абсолютно произволно или както на вас ви е удобно, си ги поставяте. Можете леко да притиснете, някъде където не се е залепило, ще го направим отново. Не е проблем. И понеже аз сега в момента имам тук някакви малки къщчета от шишарка, може би ще ги използвам, за да си довърша цялостната идея. В каква позиция ще сложите, няма значение. А как решихте да се занимавате с подобно нещо? Ами аз винаги съм обичала да творя и въпреки, че по професия съм акушерка, преди много години съм работила само с недоносени деца, в един момент реших, че бих могла да правя и нещо за себе си. Така реших да направя този магазин и да започна да се занимавам с подаръци, сувенири и с неща, които са направени от душа, от сърце. От колко време практикувате тази професия и удоволствие едновременно? Ами, почти от 25 години. Но всяко нещо го правя наистина с любов и моите клиенти го разбират. Как работата винаги си личи, когато нещо човек е отдаден на него и това му е някакси от сърцето, от душата му. Как реагират хората на тези картички? Учудени ли са? Срещат ли такива картички често? Просто не срещат, защото за да направиш нещо такова, трябва да имаш някаква фантазия, трябва да ти идва отвътре. Радват се, защото е нещо по-различно от класическите китайски картички, с които все пак пазара е залят. А от друга страна, човек, когато нещо спонтанно реши да направи подарък и няма време да ходи по магазините, той просто трябва да го сътвори сам с ръцете си. И смятам, че добре се получават нещата. Сега тук с нашата картичка ще приключим, ще я оставим за малко. И искам да ви покажа един друг вариант, която е с екзотични плодове и аромати, която също ще се получи добре. Приготвила съм си едно листо, което е изсушено от... Това специално е листо от жасмин. Но вие може да си използвате от нещо от вкъщи, което е някакъв вид. Нали? Пак по същия начин. Абсолютно хаотично, където ви е приятно. Тук между цветовете ще се получат едни много топли, много приятни такива есенно-зимни. Имам една пръчица канела, която по същия начин ще залепя. Канела се намира навсякъде, вече не е нещо, което няма да намерите. През цялата година го има. Това, което аз съм си направила, е да си изсуша тук портокал, а също така и малки корички от мандарина, които пак ще ги използвам. Имам и една екзотична така цветенце, екзотично сухичко, но може от всякакви стари шушулки да ползвате и да направите. Не е проблем. Всеки ще прояви фантазия. Така. Сложим сега ето тук шушулката. Смятам, че ще се получи доста артистично. Чудесно е. Можем да използваме и тази малка шишарчица, която се е появила по същия начин. В различни позиции, в различни плоскости може да си залепвате нещата и да си допълвате. А вие мислите ли преди това модела на самата картичка или просто каквото ви дойде отвътре? Почти никога не знам какво ще се получи. И може би това му е хубавото, защото всеки път се получават различни модели, различна визия, различна идея идва. И смятам, че така е по-добре. Така всяка картичка има индивидуалност, разбирате ли? Да. Можем да добавим, ако искате, да речем тази ще бъде за жена. Да речем с тези аромати, нали? Да улавят ароматите на живота, на есента, на зимата. Има едно хубаво послание. Ще излепе една дървена пеперутка, която по същия начин някъде ще поставим.
И това е една част от нещата, с което ние ще завършим на този етап. Сега другото, което трябва да направим е да си поставим вътре нашето лище. Едното, тук съм избрала да сложа бежово, защото ми се струва, че по-добре ще върви на цялата тоналност, нали, на картичката. На другото ще го оставя червено. И това, което трябва да направим, тук съм си отрязала две парченца канап. Надявам се, че всеки има някаква панделчица или има някаква връвчица, с която може да си завърже картичката. Тук специално добре ще стои, защото канапа също е естествен материал. И хубаво ще се получи. А предварително ли подготвяте картичките или когато дойде някой на място? Винаги ги правя предварително, защото в един момент хората, знаете, малко българина, в последния момент решава, че ще избира подаръци. Или пък бърза, няма време, трябва да го вземе на момента и да бяга. Да тича по задачи. Както се казва. Така е. Да. По същия начин ще направим и за другата. Разбира се, че можем да слагаме на тези връвчици. По същия начин крайчетата могат да се заформят с някоя малка дървена фигурка. Нещо, което имате в къщи и не ви е нужно. Просто да си я завършите и крайчето може да стои ефектничко. Много случаи, аз така, вие ако имате време ще разгледате, слагам и други. С това можем да приключим. Ще си почистим силикона. Благодарим ви за демонстрацията. И аз ви благодаря. Разбрахме и, че такива картички могат да бъдат направени дори в домашни условия, стига човек да има желание и да използва своето творческо въображение. Към вас, колеги. Благодарим ви за това включване. Вече стартира дългоочакването пътешествие на дядо Коледа, за да раздаде подаръците на децата от целия свят. Добрият старец потегли тази сутрин от Северния полюс заедно със своите елени, които теглят чейната му. Всеки, който иска да проследи пътуването на дядо Коледа, може да направи това на сайта на Северноамериканското военно-въздушно командване NORAD. Дядо Коледа тръгна от Северния полюс. Белобрадият старец пое на обиколката си по света, за да раздаде подаръците на послушните деца. Дядо Коледа потегли от дома си в финландския град Рованиеми. При минус 22 градуса старецът се качи на шейната, теглена от елените на чело с Рудолф, а помощниците му елфи го изпратиха с коледни песни. Първата спирка от обиколката му беше в работилницата, откъдето взе подаръците за децата. Всяка година в нощта между 24 и 25 декември милиони мълчугани по света тръпнат в очакване дядо Коледа да се спусне по комина и да им остави по делхата така желаните подаръци. Пътуването на добрия старец се следи от Северноамериканското военновъздушно космическо командване NORAD, които с помощта на сателити засичат сигнали от червения нос на Елена Рудов. На сайта на NORAD всяко дете може да види колко близо е дядо Коледа до него. Надявам се всички да сте имали хубава година. Разбира се, много неща по света трябваше да са различни. Дано на Коледа хората се успокоят и прекарат време с семействата си и приятелите. Пътуването на дядо Коледа започва от южната част на Тихия океан. Първата му спирка е Република Кирибати. Той трябва да посещава близо 6000 къщи в секунда. Маршрута на добрия старец продължава на запад, като в България той трябва да пристигне около полунощ на бъдни вечер. А какво ще бъде времето днес, вижте в прогнозата на телевизия Европа. С това се разделяме. Приятен ден!